Стикам. Ще играем. Най-хубавата игра на света. Да. Почваме. Такова. Не знам как да го кажа. Но знам. Трябва да чакам постоянно. Както винаги студено. О май гад. Сега по едно видео ще снимам. Едно клипче по-точно. Да знам, току-що го включих, защото включихме другия нов герой. И се другия нов. Не съм хотела награда. Както винаги това. Значи, тя трябва да... Значи аз много не обичам така, защото както и друга игра. Друга игра искам. Моля. Може ли? Може да стане. Или... Виж. Котика. Окей. Почваме. Брас. Ще видите. Аз съм единствената с 9. Още другите ще се справят по-добре от мен. Но не избрах това. Сега на втората игра ще изиграем 4 игри и свършва видео. Да, клипчето. Окей. Аз съм си създал скин. Нищо. Чак. Те ще му прибиват. What? Не. Кой ти е посмял? Не. Кой ти е казал, че можеш да ме биеш? Без позволение. Че няма да победим. Не знам. Да. Знам и знам. И знам, че няма да победим. Както винаги. О, стана Не. Те забравя. Ево. Браво. Шо го взех? Бяхме по-добри. Защото много съм, не знам. Сико съм. Wait Christmas. Втора път ще избера с 11. Брал съм 2 с 11. Добре. Бях си взела новия герой, ма сега не искам, защото не е 11 е Т. 11 е сет. 11, да. Сега пак няма да ни победят. Да. О, не. Как не? Нита ме уби. Да.
Да. Съм схилски. Абе, Мецо, Кецо, супер, Ецо, няма Пецо, Гет. Мецо. Майко. Шанкиши. Ето аз много я мразя. Добре, аз искам да имам и... То се леса. Нита. Те ще го убия. Не, да се посмял. Не. Нита. Тъпата. Това стана от Нита. Отгадвам се. Не, аз петка. Не, какво ми къде. Ай, бега. Бега откъч. Бега и ги наставят. Не, айде. Сега да видим кой ще се... епик. Аз не искам много. Legendary, че да сега няма. Майко, много отключих, бе. Колко 200 ли отключих? 3 пъти. Знаех. Щях да кажа 3. Особено. Още малко отключваме. Не знам как да е. По-добре е този герой. Той е за по-хубаво стане. Колко другите герои направо ти искам. Никой не иска. Нали с... добре, че взех. Добре, че ако не ме е говорила, ще се кръстя като Господ. Много добре. Просто съм купуван. Да, нищо видим, да. Наистина. Всички са стики... Менгере. Не ми казвай, че... Аз тюрнах нашата. Стреля много биса с... Да помня как беше, Аз се не помня ко беше. Къде са? Както винаги знам. Кой сте посмяли да пипате? Айде, чао. Бай. Хубавичко. Дошка с малко. Не аз. Чакай, сега ще ги прибивам като. Да не казвам. Ще ги смажам от бой. Сега смажам. Чакай. Ела. Сега. Нали? Да? Ще ги смажам вече. Вече ще ги смажам. Бой! Моите са някакви нацепени буръци. Ще ги Ама съм много нормално. Айде да събием новия... Новия герой. Новия герой с новия герой се бием. Аз не го обичам. Искам да много надразня тези неща. Не. Ела така бе. Мачи. Сега ще така. Моля се. Нали са знаеш? И ние... Ето ма. Сега гледай. Да. Моля се. Ще ги прибирам. Идвайте ми да... Как ми каза, че мога...
Все варя по вода. Ну-ка да вървя по вода. Аз мога на всякак да вървя. Не, те същества не ги искам. Аз ще има ето къде отивам. Да са хилна. Не, искам да са хилна. Моля се. Моля се, искам да са хилна. Искам да са хилна. Ще съм... Ай, това не е вярно. Не. Така не позволявам. Не, така не позволявам. Вече ще ги знам. Сега. Знаеш какъв? Тук скила имам. Скила имам. Но тук имам. Аз... Пак съм свената. Сега тук просто. Лиса. Имам и... много лесно на това. Не си ли победил? Ребят. Много са трудни. За мен да. Безброк. Да е това. Айде, няма да... Колко победил. Следвам по който ви прибирам. Ела. Те ме предни на 14. Шалалалала. Ай, Айде. 200 пъти вече умря. Поне 3 пъти. Там 3-4 пъти умря. А пък има много, те трябва да умрат. Къде сте се забрали, бе? Едно убиване. Аз съм така. Не, аз не съм. Вау. И ми пука просто, да. Утре ще се видим. Утре, когато... че кушна през. Тате. Само да кажа, че, знаеш, че има нов герой и аз просто забрах и ние да видя, тук може да е новия герой. То наистина. И веднага го получих. Защото нали толкова забрах. Айде. Какво? Толкова не. Сега е. Само да скъмиш. Чао, хора!